крас, това е крас 257. Лози Лестър Стар, който е аварирал и няма аспух. И затова съм го закачил така. И съм го натоварил на едно. Лемърке. Прекрасен автомобил е краза, дърпа тежки товари. В момента съм го натоварял за тежък товар, един тежък 48 камион. Да. Само трябва да го обтегна, да го вържа. Това е сериозният камион за ремонт и така. И тъй. Ще го използваш ли? Да, що? Супер! Хайде на резюми ягълка с тук.